И здравейте хора, аз съм Кайн с папката GNG Max. Аз Тамира с грибото. Днес аз съм моят приятел Динко Дин. Динко Динев, играем Dead Island кооперативно. Dead Island. Dead Island и Island също става. Чакай, още рано. Ай, качвай са. Не, човек. Ти ще караш? Да. Добре. И сега ще отидем някъде, и аз не знам къде. Ето тук някъде, но не знам точно къде, обаче няма значение. Ето там някъде. Дай газ, дика. Попрекаш, ще му пиша. Аз още не съм тръгнал. Свет. Тук ми и дава 3 иконки, 4 вече. Да, опа. Не, да, има някакви работи. Някакви ръчички. Да. Трябва да части за колите и такива работи. Вода. Не знаеш, тези работи трябва да ги даваме на нуждаещи се. Ти имаш ли вода? Защото аз май нямам. Няма. Май продадах всичко. Ясно. Шит. Направих дабъл килка. Чупи го. Не. Върни. Надолу. Надясно. Снега става така. Човек. Сега тук да скочи един револвер. Ай, сти. Лекичка, полека. Не дай цяла гаса, човек. Зави. Не, зави, Динко. Искаш ли ти да караш? Добре. Сега ще отидем там. Само излез от колата. Чакай малко. Да, ето. Ето Динко. И смени също. Много съм грозен. За какво се качих тук? Другата страна. Качвам се от твоята страна и не става, човек. Само гледайте педалите сега. Аз съм професионален шофьор. Аз казах, че съм професионален шофьор. Не от тук. Тук трябва. Павка! Да? Помниш ли какво следва сега? Не. Ишат. Пшаваме тук и се промушим, те, оп, иди тук сме. Хоп и за нищо. Айде. Ultimate Racer. На къде? Да. Сетих се. Да, сетих се. Чакай малко. Айде. Изчакай маничко само. Само един момент. Готов съм. Ох. Ръката ми болят. Плас. Айде. Не, нормално. Ще да се взема доста кръв. Ма изчакай, аз ще слеза да видя къде кой има. Защото ми се струва, че ще е нещо повече. 15. 15 кинта. Добре. Дай. Това е минимум, това ще мине. Още 130 метра. Ей се, 120.
Ръш. Едем долу. Пътят ми там, това е тук става. Опа, шит. Те са двама. Повече са. Да изчезваме. Знаеш какво, бягай. Аз слязах само заради парите и докъде. Бягай. Двама са. Те са от тежката категория. Ето е така. Ония побъркания да има погни пак. Да. И този път ще го сменя направо. Аз ще помогна. Дай ги дошките. Не отрежа главата. Павка, ела изпия на напитка. Изпия. Къде? Ето. О, шит. През оградата, бе. Бой. Вижу къде пана. Не мога да ударя. Да стои там. Стави. Сега внимай. Тук е от качалката, да знаеш. Ние идваме да му помагаме той. Отворя вратата. Отваряш ли я? Да. Чакай. Че аз да взема нещо тежко от корало. Тук е от качалката, знам, че... Да. Тук е. В другата е. Да, знам. Давай. Ето го. Ей, за това става въпрос. Седнали е нали. Това става въпрос. Вари, взимай мечето, аз ще го убия. Ето, чай, трябва да убим двамата. Минима. Те сега се спалниш. Аз по-добре да бягам. Да, това е... Много далеч му спалнала, човек. Ти можеш да се джойниш при мен, не знаеш. Само натискаш Escape, натискаш Game Lobby и там трябва да пише отдолу Join и ходиш. Да се джойни при мен. And no bloody unto it. Аз направо излязах, човек. Ще пратя покана. Не. Да, прати. Blood everywhere. Влез в играта. В играта съм. Пратих ти. Да, получиш я. Soaking into everything. Само за едно мече ли дойдехме. So much blood. Тук работата ми свърши. Сега изчезваме. Отиваме най-горе. Блин, тези бъдат. Трябва да отидем пред този сега. Джойна ли се?
Не още. Много зарежда човек. Чакай. Бъса survival. Бъса survival. Стига бе, айде зареждай бе. Ока нещо. Аз ще изляза от играта и пак ще вляза. Тежката контрола. Трябва да ми каза да ти плащам само. Вика, кажи ми само кога да ти плати. Добре. Да се постарай да не умираш. Точно цъкам continue. Много ми е студено, разбира. Краката ми в момента са лед. Взимай. Какво очакваш? Това няма. Прощай. Ай, зареждам и се джойнвам при тебе. Добре. Ти сега да. На 50 метра си. Ето се е там. Ето Димко. Е тук на 70 метра. Трябва да отидем преди ми. Внимавай! Watch Първия yourself! молотов. Бягай. Сега ще ги сголи. Да, виж как ги направи. Даже и мене горе, човек. И тебе да. Тук има още малко. Някъде тук се пада. Никога. Чакай. Искам да взема един нож тука. Да, така пада. Макар и кухненски, ще ми свърши работа. Find anything? I can't last much longer. Това е дама, My това е muscles момчето. are starting to cramp. Teddy! Where have you been? You've been a bad boy. И това работата си тук да свърши. Сега, Димко, отиваме, отвори си картата. Отиваме там най-горе. Най-горе, бе. Там, дето има едно знаме и един удивителен. Нищо не виждам. Следвам. Тук нямаме работа. На 200 метра. Аз. Даде ли ми череп? Да.
Тази едно момче ще да му убие. Не е слабо. Долу. Ихи. Как да ме реда, Право го разбих, човек. Да отворим чанти. Добре, парички. Дай ще взема така. На къде? Следвай, не знам къде. Еба. И ти го прескоча. Ма дай ги избим. Да не Сега ще дай. ги избим. Само секунда. Как би изтраскал главата с гръбот. Енергията ми свърши. И сега пак се заради. И да още една. Ще я смачкаш. Това е. Тук. Да, няма влизаме там. Ще влизаме го? Има зомби, не го ли виждаш? Не. Обаче се махаме, защото... Няма там някакъв пътя дико. На къде? Сигурно. Още 130 метра. Сега знаеш какво ми трябва? Познай. Револвера. Няма една пътя. Револвера, че няма ли ти трябва? Трябва? Няма, го няма. Няма убиха. Не може да спася. И познай колко пари изгубих. Колко? 206. Ще отидем там горе и за да се отгледне на лъжата. Дух. Ето ме колата. Тя да не работи, да. Е, Работи? Не, работи. има, аз. Да, аз. Работи. Чакай, аз ще карам. Ти карай. Чакай се. Карай, аз с ексайдвам. Все назад. Това е сега пак мапа.
Много ли? В смисъл, стигнахме ли? Не, Още много ли има? не. След малко сме там. Даже сега ако видиш пътя, ще го разпознаеш. Разпознаеш ли? Да. Трябва да се гледам, издържа. Стигнахме. Where the hell did I put that? Тук трябва да подам някакви работи. Oh, what do we got here? I can't get through. Can you come closer? The hell? Work, goddammit! Oh, come on! Work, goddammit! Динко? Динко, само ела за секунда. Трябваш ми. Ела тук до мен, защото за да му изпълня на това мисията, трябва да си тук до мене. За да говоря с него. Work, goddammit! Да. Така. We followed James to this light. Marcus went to check. You got it. Я ми кажи какво дава. 1000 пари и 1200 XP. Виждаш ли червеното знаме? Червено знаме. Не. Хотям да говоря. Добре. Чинко, трябваш ми. Да, на мен само... аз тук те преча, не преча, нали? Защото... Аз, защото... Така... Ти къде си? Тук до колите. Ми, добре, отивай до колите, аз
То къде беше изхода? Да. Аз ще дойда по-късничко. В смисъл. Аз съм тук, човек. Тук ли ще бъдеш? Да, аз имам мъничко работа. Добре, тогава аз тръгвам сам. Добре, избра много лош момент с мене да снимам двамата. Така е. Да. Не е проблем. Аз се чазвам. Късмет, аз съм тук, ако ти трябвам за мисии. Така, дами и господа, оставам сам на хоризонта. Доколкото разбрах, отивам да поправим нещо. Трябва да разберем. Нови ремонт. Сега стана лошо. Name's Marcus. Passa tuvaletnice, ne? Da, ne znam. Ne znam.
бъде пак. Добре. Може. Ще я намеря. Спуск. Тук що се дигнах лево. Трябва да активираме тия... Павка, помагам ти за мисията и ставам, защото имам много работа. Добре. 215 метра. Ти можеш да излизаш. Аз знам, че мога да... Още малко да приключвам. Добре, ама аз ще дойда и ще помогна, няма как. Двамата сме почнали, двамата ще свършим. А човек много трудно се карат нещо. Не. Ти си на... Ти ми се изява. И сега ще го примажи всички ти. Кой? Ти. Така да е. Добре, е така на 70 и няколко метра. Идва да ги щупим. От тази посока ли? Да. Но май са зомбитата, ето къде е много жив... Ами. Просто... Опа! То сме го видя май. Човек, аз изобщо не искам даже да ги виждам. Значи, На къде си, бе? сега трябва да говоря с всеки. Добре, говоря, аз си взема преди. Сега трябва да отидем на 190 метра от... Натам. Само че батко дай ги прибим те са. Аз си вземам спас. То си инфектит. Доста заразява човек. На малко по-съм. Рамбо мен. Hands up! Пазима, тос. Пиша маре ми би тос. Излай. Стави ги. Ама ти как? На малко кръв съм човек. И аз съм на малко. Ти ли ще караш добре? Айде. Само секунда дика. Добре. Павка, колко стана клипчето? Аз. Ще тикса. Поне 20. Какви ги говоря да са повече от 1 час? Сега се вземе. Да. Отиваме да говорим с някой
Стой. Аз пия тук е една напитка за тя къде е? За енергия, за кръв. Can you come closer? Нали имаше автомата? Да, тук някъде. А, не, той беше долу, бе. Да, сега трябва да говоря след това. Ти не ще говориш или аз? Ти? Okay. Аз ще взема ето игри, боже. Виждаш ли клипчета? Да? Да, активирахме някакви кули. Защото аз активирах някакви... Да, той би трябвало да е фар, който си работи успешно. Ама аз той не мога го взема. О, левел ъп. И това ли обгрена? 9 левел. Той е... Ела се апгрейд, да си поправиш оръжията, дика. Аз си ги направя, че... Идвам. Само че... Е тук това. Защо не иска да... Аха, готово. Моят съд той. Идвам. Ти къде си? Ще ме заведеш ли къде? Тук. Ага, да. Да, благодаря. Поправим всичко. Той апгрейд. Аз съм апгрейднал всичко до края. Ами, айде аз. Момент само. Нож, бухалка. Ма защо не става, човек? Ай, аз чука ще апгрейдна. Готово. Ще ги смеля. Тъй, аз ставам. Добре, значи това е края на клипчето. Ако искате, абонирайте за моя канал. Също и за неговия, който е Димфо Динев, не е така? Да. И очаквайте още интересни клипчета. Но този да ви е бил интересен. Скоро качвам третия епизод на поредицата Need for Speed Underground 3. А, 2. Добре. Да. Това е. Ако искаш нещо да кажеш, да кажеш. Ами, не. Добре. Това е от нас. До скоро.